Деяне ти каза, че си готов за хорото. Това ще ти бъде първи урок по танци. Да. Бързам да ти представя Асен Павлов, твой учител и помощниците ти от чинари. Вече сме в урока по танци. Асен, и ти си. Хорото, което ще разучим днес, е от Северо-Западна България. Размерът е 2/4, град Чипровци, Турлашката. Започвам с първото движение. Внимавай, с десен крак. Раз и още веднъж два и... Добре? Добре се справяш. Така. В бързо темпо всичките тези стъпки сега, които ги опитваме, преминават в прескоци. Да го опитаме с прескоци. Хайде. Прескоки, когато тежестта посредством прескачен от единия крак на другия. Раз и два и... Добре, продължавам със следващото движение. Да минем в центъра. Подчертани стъпки. Три подчертани стъпки. Започвам с десен, ляв, десен. Виж го. И. Раз и два. Същото, започвайки с ляв. Два и два. И още веднъж. Три и два. Така че стават общо пет такта. Да. Допитаме... На място е това, Асене, нали така? Всичкото това нещо го изпълняваш на място. Раз и два. И второ движение. Три и четири. Пет. Добре. Можем да опитаме в ляво същото, тръгвайки с ляво. Добре. Премислили го, нали? Да. И. Раз. И. Два. И. Сега с ляво. Раз. И. Два. Раз. И. Два. Раз. И. Два. Добре. Бързо схващаш. Ами, надявам така. Се. Свързваме движението в дясно. Пет такта. Веднага смяна без пауза. Така. В ляво. Готови? И. Раз. И. Два. И. Три. И. Четири. Пет и. Раз и два и три. Добре. Четири. Още веднъж и. Раз и два и три и четири. Пет и. Раз и два и три и четири. Пет и. Тъй като много добре се справяш, една втора фигура, в която първата част на хорото ще я запазим. Тоест кръстосването. Раз и така. Два и. Новото движение за теб е люш. Стъпка, отскок, същото с ляв, същото с десен. Освободи десен крак. Стъпка, люш, стъпка, люш, стъпка, да. Затова става въпрос. Без да се получава това изпъване на коляно. Да, готови? Втора фигура. Мислиш много неща и... Втора фигура. Много бързо разучаваш. Ами... Колебая се дали да направим една трета фигура. Готови? Защо пак не? И. Раз. И. Два. И. Три. И. Четири. Пет. Смяна. Раз и два и три и четири. Добре, добре. Да, е, това те обърка малко. Първата част е долу, а във втората фигура вече е горе. Първа фигура с подчертани стъпки и. Раз и два и три и четири. Смяна посока. Раз и два и три и четири. Повтаряме от начало. Раз и два и три четири. Още веднъж вляво. Раз и два и три четири. Втора фигура. Раз и два и три и четири. Пет. Смяна посок. Раз и два и три и четири. Повтаряме. И. Раз и два и три и четири. Пет. Смяна посока. Раз и два и три и четири. Пет. Предлагам ти с музика. Бъдете готови. Шест. Първа фигура с подчертани стъпки. И. Раз. И. Два. Долу. Смяна посок. И. Долу. Повтаряме същото. Подчертани. Смяна. Подчертани. Втора фигура. Слюш. Стъпка. Люш. Смяна посок. Люш. Пак повтаряме втора фигура. Позади кръстосването. Люш. Смяна посока. Позади. Люш. Бъди готов за трета фигура сега. Раз. Клопка. Прескок. Прибираш. Смяна посока. Сега в ляво. Ляво. В дясно. Повтаряме трета. И. Раз. Два. Прескок. Оп. Прескок. В ляво. Раз. Два, прескок, хоп, и
и се връщаме на първа фигура. И първа. Раз, два, долу. Да, да, да. Поздравление. Благодаря много. Хареса ли ти това, Борода Яне? Страхотно. И се забавлях толкова. А имал ли си някога любимо хоро или хоро, което си искал да научиш или от някоя област, ако е то да ни кажеш... Македонско? Да. Македонските хора. Македонските хора. И то тежките, те са... Да разучим тежкото, което е много популярно в Пиринска Македония. Общо е 10 такта. Хорото по същия начин си играе 5-5. Показвам го на бройки. Раз, два, три. Два, два, три. Три, два, три спиране. Четири, два, три. Пет, два, три. Същото се повтаря в ляво. Пет такта. Има, да, още една фигура бихме могли да направим с него. Тя е вече на мястото на спирането. Два, три, трите спирания. Ги заменяме с стъпка, свивка горе високо. Стъпка, свивка. Е, това го имаше всъщност в свивка. Да, но турлашко. Тук вече да. В турлашкото, докато е стъпка, подскок, по-игриво, което е характерно за Северозападна България. Тук вече с една пружинка в коляното, едно леко припякане. Нали е тежкото? Тежкото. Да. Така, другото, което исках да ти обърна в мен е, че хорото е мъжко. Хвата е за рамо. И аз това се срещам, така че, момичета... Така. Добре. Опитваме го направо с музика под моя команда. Сменяваме фигурите. Има още фигури от хорото, които са с клякани и завъртания, но ние сега опитваме само тези две. Готови сме с музика. Размерът е 7-8 с първи удължен дял. Раз, два, три, бъдете готови. И... Раз, два, три, два... Два, три, спираме. Три, два, три, четири, пет. Вляво всичко повтаряме. Два, три, четири. И повтаряме начало пак. Първа фигура. Раз, два, три, четири, пет. Смяна посока. Повтаряме пак. Два, спираме сега. Три, четири. Преминаваме към втора фигура и раз, два, сега стъпка горе, три, горе, четири, пет, смяна посока, раз, два, горе, три, горе, четири, пет, начало, втора фигура, начало, два, горе, три, горе, добре, смяна посока, раз, горе, стъпка, сега леко клякаме напред, клякаме, раз, два, три, изправяме, два, клякаме, раз, два, три, раз, два. Има и такива положения, характерно с клякания, така че би могъл и да импровизираш в един момент. Прекрасно. И преди да се разделим, обръщаме поглед към вас и вашите писма, които получаваме на електронната ни поща bgurodci@bnt.bg. Здравейте! Да си призная честно, макар че се занимавам вече 13 години с народни танци, вашето предаване обогатява моите познания за българския фолклор и много ви благодаря. Това ни пише Ирина Боянова и ни пита дали няма да издаваме български уроци на дигитален видеоносител. Знам, че това е въпрос, който вълнува повечето от вас. Процедурата е сложна, но ви обещавам, в момента, в който стане факт, да разберете веднага от предаването.